Близо 10 000 са самоосигуряващите си лица с активна регистрация в офиса на Агенцията за приходите в Русе. До момента 127 от тях са подали декларация за смяна на вида на осигуряването си. Те са с близо 10% по-малко, отколкото миналата година. Самоосигуряващите се лица задължително се осигуряват във фонд пенсии на Държавното обществено осигуряване, а по свой избор могат да се осигуряват и във фонд общо заболяване и майчинство. Те могат да избират да внасят осигурителните си вноски на по-висок процент и да се ползват от всички осигурени социални рискове без трудова злополука, професионална болест и безработица. Другият вариант е да внасят осигурителните вноски на по-нисък процент за инвалидност поради общо заболяване, за старост и за смърт. В този случай обаче самоосигуряващите се нямат право на обезщетения в определени ситуации. Например, не могат да вземат майчински при бременност и раждане. В 7-дневен срок от започване или възобновяване на трудовата дейност, самоосигуряващите се лица определят вида на осигуряването си, като подават декларация по утвърден образец в НАП. При прекъсване и възобновяване на съответната трудова дейност през календарната година не може да се променя вече избрания и декларирания вид осигуряване.